Здравейте, приятели! Днес ще си правим много бързи, много вкусни и естествено здравословни сиренки в Air-Fryer. Това са ни необходимите продукти: брашно, яйца, сирене, бак пулвер, кисело мляко, маслини и сол, разбира се. Да започваме, като първо пресяваме около 200-300 грама от пълнозърнестото брашно. Пресяваме си брашното. Добавяме един бак пулвер. В отделна купа разбиваме двете яйца и добавяме половин кофичка кисело мляко към тях. След това към сместа натрушаваме още около 200 грама сирене. Разбъркваме всичко добре и след това ще смесим сухите и мокрите съставки. Добавяме яйцата и млякото към останалата смес и разбъркваме до получаване на хомогенна смес. Тъй като малко ни е повече брашното, добавяме останалата част от млякото. Ето ни е готовата смес. Сега ще си нарежем на малки парченца маслинки. Ще добавим към сместа. Нарязали сме си наситно маслините и сега ги добавяме към останалата смес. Отново разбъркваме всичко добре и ще си оформим топчета, които ще поставим в Air-Fryer върху кухненска хартия. Оформяме си топчици и ги слагаме в Air-Fryer и печем на 180 градуса за 15 минути. И ето го и крайния резултат. Разбира се, може формата да бъде по-добра, но важен е вкуса. Затова бон апетит!